вечер. Господин Вучков, здравейте. Здравейте, господин Трифонов. Седете, ако Благодаря обичате ви, да се благодаря. видите Седи там! да се видя с тези извънземни същества. Добър Здравейте. вечер! Вие сте аватари, така ли? Разбира се! Да. Какви ли сме? Бихте ли ми казали... Аватари с големи лопатари. Бихте ли казали как ходите до туалетна вие? Поне сме по три хора, разбира се, събличаме се голи и отиваме да... До туалетна. Точно така. Добре, вие сте женски аватар. Аз не ходя до туалетна, аз направо съм си така. Така сте си направо. Добре, вие сте от Златния фонд на BTV. Разбира се. Ние сме Златния фонд на BTV. Добре, заповядайте, кажете сега това. Къде да заповядаме? Заповядайте. Много хубави сандалети имате. Да. Да. Заповядайте да кажете това, заради което сте дошли тук. Малко съм христовска между синьо и зебра. Добре, заповядайте, кажете сега. Къде да заповядаме? Тук по-отпред. Така. Здравейте! Не стъпайте опашката! Опашката отдавна е мъртва. Нищо не сещам. Както виждате, някоя космата на горния край. Ох, настъпахте по опашката. Ох. Добре, кажете сега. Това ми го подарявате ли, това с мидите? Да! Това е мида от Синьо море. Да, заповядайте. Ако искате, заповядайте и копието. Служете го там до вашето. До тази отварачка. Заповядай. Сам ме подарък. Здравейте! Сигурно се чуете кои сме ние. Да. Сега, кои сме ние? И ние не знаем. И ние не знаем кои сме. Разбира се, бяхме на... Да. Бяхме в дискотека в Перник и така ни биха, че направиха, разбира се, сини. Как може такова нещо? Те друго ни направиха, като животни ни аватираха и аватариха и оттам са ни опашките, дето, нали? И не посмяхме да се обърнем да видим, ама като гледам, май са били зебри, наистина. Абсолютно си ми пън. Стига, моля. Сега, нали, добре, че ни така ни биха и ни, разбира се... Аватариха? Точно така, разбира се, защото ние се уредихме в киното. Да. Артисти. Разбира се, верно, боя изгражда. Верно, трябва да минеш през леглото на някого. Сега, за да пробиеш в киното, да... За малко. Чу-чу. За Кои сме малко. ние? Златния фонд на BTV. Ние сме артисти. За малко и да ни вземат в мюзикъла Котките. Имахме предложение в една реклама да играем микроби под ръба на туалетната чиния. Да. Ма ни дай се така ли? Да се хвърляте върху мен. Даже ни караха и да играем и една простата, която да алармира до посиняване. И добре, че тук е много, нали, по-ефтино. Онзи дядка Джеймс Камерън реши да снима филма Аватар 2 и тук в България. Ще снима Аватар в град Алфата. Режисьор ще е някой си не дал Алгафар. Синия! Уважаеми зрители на BTV, питаха ни, сега имате ли някакъв проблем пред камера? Аз така... Да. Аз, разбира се почешах по ширите камъни и сега стига де. Хайде, стига де. Аз викам, разбира се, че имам опит от време на време, ходим да плашим децата при Бетенчо. След като разбра това режисьорът, така не ни дава да правиме така. Хайде, стига, спешки! Моля ви! Сега, разбира се, така. Не дайте повече за сега хумор. Ще ви... Ще една малка част от на това му се вика творческа безизходица.
Ама ми дайте така. Ние сме семейство, ще Хубав се грим, справим. но актьорската игра е много. И много. Ние сме награждавани много пъти. Ние сме номинирани за Оскар. Естествено. И за Оскар, за Сега, ако Оскар. обичате, моля ви, малко тишина. Така. Сега ще ви издам частното сценарий. Малко издай. Разбира се, ние сме семейство. При нас влиза малкото ни аватарче Лоренцо и пита тати, как се прави секс. Аз му казвам, пъкаш плюса на мъмченцето в минуса на момиченцето и готово. По-късно Лоренцо се прибра целият черен и обгорен и аз го питам, какво стана бе дребен? Той ми вика, стана късо съединение. Защо не ми казахте? Вика, че не може да се пъхне плюс в плюс. Разбираш ли? Разбира, както казах, сме носители на международни награди по едно време. Разбира се, по време на снимките... Ще напляскаме. По време на снимките си да близки с два други сини уреда. Да, точно така, навече си говорим и жената срамежливо ме пита, чакаме бебе, казва тя. Искате ли да знаете какво ще е бебето? Ние какво казахме? Ние знаем какво ще е индиго. Също имаме награди за хумор. Имаме награди в хумористичните фестивали. Става все по-сериозно става. Вижте как се сливаме с балатума. Това какво е? Един и същи десерт. Мога да играя балатум. Падна лаватар от 6-ти етаж. Така. Хайде. Това тук иде. Не се срамувай, моля те. Искам само да обясня, че във филма вие, земляните, сте виновни за гибелта на нашия свят. И сега ще ви разкажем как става това. Намираме един дикс в космоса и отваряме дискотека Синсипи. И там правим тематични вечери, ретро парти с Валя Балканска. Синьо парти с Валя Балканска и мис УНСС с Валя Балканска. И понеже въртим само Валя Балканска, накрая всички умират от скука. Да. Сега много сложна работа, уважаеми дами и господа. Излезе да нито унищожиме земята. Ах, тази земя. 10 пъти насочваме астероиди към земята, за да я взривиме, да изглежда като нещастен случай, разбира се, и 10 пъти идва някакъв си Брус Уилис с бял потник и ги отклонява. Айде де! Ама филма не е просто екшън, той е с малко и Animal Planet. Точно така, разбира се. Има сцена с първото... Кажете. Не, кажете, ако искаш, аз Има ще държа. сцена с първото куче, летяло в космоса, кучето Лайка. Бау. Да, и аз или ти го топиш във вряла вода. Двамата го топим във вряла вода и другите аватари ме питат, какво правиш? Какво правиш? Аз им казвам, какво? Правя си чай от Лайка. Да. А по сценария още кацаме с нашия кораб на Земята и като се ориентираме по светлините, нали трябва да се ориентираме и затова кацахме в Катуница, защото някой беше запалил сигнални огньове, знаете. Разбира се. Тъй. Знаете ли, уважаеми зрители, кои бяха първите думи, които чухме като кацнахме на земята? Извинете, искам да ви помоля да направите... Ела да бъде един от нас, моля те. Какво да направим? Как говори нашия предишния президент? Само ви моля, заради мен. Здравейте, аватари! Добре, искате ли тогава да ви направя аватар от Велико Търново? Добър вечер, всички аватари! Шабежа съм до посиняване, Сега, искам, извинявам се много. Извинявайте, Лили Иванов и това аватар как изглежда? Само ще... Виж какво? Не се занимаваме с глупости.
Аз ти казах, че ние сме международни хумористи. Значи, много скетчове сме правили, но така не съм се смял. Да. Естествено. Той много смях, разбира се. Искам да ви кажем да продължим нататъка. Да. В тази тежка оръм. Знаете ли, господин Трифонов, какви бяха думите, които чухме, като кацнахме на земята? Какви? Бате, искаш ли ти продам този часовник за 3,50? Това бяха първите думи. Кажи ти. Как да продължа? Като бат Петю? Аз подлагам като Русица Кирилова. Кой? Русица Дай Кирилова. Русица Кирилова. После тръгваме по главната улица и видяхме едно познато същество от Русица Кирилова аватар. Я дай царя аватар, царя. Видяхме едно познато същество от космоса. Много се зарадвах. Ай, давай, Взех сега да му тук много викам. политически. Взех да му викам. Сега, виж го. Я пляскам аз. Аз аватар ли съм или вратар? Напляскай и с опашката. Що ме пляскам с опашката? Я ти кажи какво е било първото, като си бил на земята. Като Володя Стоянов, че ви кажа. Видяхме едно... Уважаеми зрители, представих ви двамата